Чрез диалог и преговори България успя да защити интересите на своите превозвачи. Така евродепутатът от ЕНП ГЕРБ Андрей Новаков коментира гласуването на Комисията по транспорт в Европейския парламент във вторник. Той обаче изрази възмущение от поведението на опозицията у нас. Какво още трябваше да бъде? Какво още трябваше да бъде направено? Съжалявам, че с хляба на тези хора се заиграват по този грозен начин. Аз все още дори нямаме Не сме получили официалния документ от парламента за това какво е останало, а вече разбираме, че той е бил провал. Аз не мога да повярвам как е възможно това. Още преди да гласуваме, бях шокиран, поразен, че госпожа Нинова излезнала и казала, че това нещо вече е катастрофа и трябва да бъде блокирано. Къде? Преди да го гласуваме? Искам да ви уверя, че това нещо, което беше направено, беше подвиг. И ако не бяха усилията, които инвестира лично премиера и министър Московски, в момента щяхме да говорим колко голям е провала, колко големи са щетите. Нека не забравяме, че само преди няколко часа превозвачите бяха готови да поискат дори излизане от Европейския съюз, ако всичко, което ви прочетох, че спечелихме, го бяхме загубили. Новаков подчерта, че в пакета за мобилност все още има спорни текстове, но има достатъчно време за тяхното изчистване.